начало на двубоя. Юга за Йоан Баи. Центрирана от Йоан Баи по земя, отиграна топка от бранител на Лиепая. Вячеслав Исаев отправи топката в посока своята врата, но за щастие на гостите не успя да я оцели. Чудесен индивидуален пробив от Йоан Баи показва и техника, и скорост. Трудно бе центрирането с десния крак, защото трудно достигна до топката Йоан Баи. Камо ли пък да я контролира, кой знае колко успешно, или поне така изглеждаше. Се сгърди от футболист на Лиепая. Юга, много хитро подаване за Йоан Баи. Той спира топката. Връща се назад. Баи търси подаване към Вилско. Той с пас, който се оказва неточен. ЦСКА изпуска вероятно най-добрия си шанс от началото на двобоя. Изключителен пас от Амус Юга. Нарушена линия от защитата на Лиепая, от която се възползва Йоан Баи. Тук добре затворен. Трябваше да върне назад. Сега въпросът е Вилско. Грем Кер или потърси или някой друг. По-важен акцент в това нападение би следвало да бъде страхотния пас. С още без голове и в Пловдив. Ще има ли тук попадение? Не успява да оцели футболист на Лиепая топката, което е чудесна новина за ЦСКА. На много опасна позиция изкочи Дмитрий Бага. Не успява да отправи удар към Густаво Босато. Още едно центриране, което се оказа проблем за армейците. Тук цялото внимание бе насочено към Мирославлиев и включването на Дмитрий Бага се оказа проблема. Още една добра работа на Хоган, окупа на фланга, сякаш откакто нигерият си игра от дясно, играе по-опасно. Един с Жулес. Това е Мирославлиев. Отново далеч от обекта на следващото центриране. Комфортно спасяване от Густаво Босато. И буквално топката от крака на Мазику се оказа проблем, защото Антов трябваше да покрива зоната на Мазику. Джеферсон пък да влиза да покрива зоната на Баи и Вилско. Йомов е трети избор за крилото. Зърбослав Пенев. Добър пробив по фланга на Жулевс. Той центрира. Важна намеса от Торицов. Димитри Бага. Този път стреля доста по-добре. Но и отново не точно. Претенции към отсъждане на Питър Банкс отново в изграждането на атаката на Лиепая. А тук съдията развя флага за нарушение, но играта не бе спряна. Опасна зона, Торицов изби. Разбира се, тук причината да не бе спряна играта е, че фаула трябваше да бъде за Лиепая, за това отиграване на Мазику. Само че Жулес продължи. Не отправи добро центриране, но пък и Торицов не го изчисти добре. Определено имаше логика. Антов ударен в лицето с коляно от опа. Моментална реакция от лекарския щаб на червените. Това е ужасяващ удар в главата на Валентин Антов. Без умисъл от опа. Само пожертвователен шпагат от Валентин Антов. Той се появи от тапейката в двобоя срещу Лудогорец от турнира за суперкупата на страната. Овен Гълъбов стана да загрява и след такъв удар нищо чудно и да трябва да се появи на терена. Когато Анто влезе срещу Орлите, Гълъбов отиде на Юга на фланга. Вилското е лязал навътре. Паса е за Кайседо. Той владява, пада на тревата. Това дали не трябва да бъде дуспа. Няма такова решение от Питър Банкс. Няма други нарушения срещу Кайседо. Без значение. Първо, ако има някакво нарушение, да кажем, че той е в наказателното поле. Второто тук, начин на близкия тим. Ласа, Валерис Шабава, Крис Карклинс. Центриране в наказателното поле на ЦСКА. Джеферсон избива. Кои проблеми можеше да има за Густаво Босато. Няма нарушение на Мазику. Кичи в обиста на отвицата е определено търсише това нарушение. Ето го центрирането. Босато успя с волейболно отиграване да спаси. Споменахме, че нямаше проблеми, защото те можеха да бъдат много по-сериозни за Босато след този удар с глава.
Джеферсон за Кери. Центрия на Кери. Ахмед Ахмедов атакува топката. Йовов от игра. Вероятно с по-ниско от 100% умисъл. Важното е, че отправи топката към десния ъгъл на вратата на Лиепая, но прекалено бавна бе топката, за да не може да реагира Жвиедрис. Мазику напред в наказателното поле. Брадли Мазику, че Такович може ли да стреля? Да, но не точно. Най-чистия шанс, който се откри пред бившия футболист на Тренчин, както се появи на терена, но и този път бостенецът не успява да стреля точно. Тази игра, която Звиедрис, прави с нагласенето на топката, е присъща на отбор, който е щастлив, че тук се отървал без да допусне попадение. А Локомотив Пловдив повежда в матч срещу Словачко точно в този момент. Смърфват и се напред в резултата срещу чехите. Добра новина. Колко време има до края? Издрителна топка напред от Густаво Гусато. Край на матча. И за разлика от Локомотив Пловдив, който вкара късен гол срещу Словачко. ЦСКА не успя да го направи в хода на 90 минути срещу Лиепая, но абсолютно нищо не е решено, макар така или иначе да няма гол на чущ терен, но така или иначе да го няма и правилото за гол на чущ терен. ЦСКА ще пътува за Латвия следващата седмица за стадион Дългава, където ще се опита да победи Лиепая. Дали това ще се случи както срещу латвийския Рига преди години, отново чрез продължение и дуспи, или ЦСКА ще спечели още в редовното време? Те първо предстои да разберем.